Добър вечер, уважаеми зрители. Писах ви хората, които са пред телевизорите тази вечер. Тази вечер имаме 10 въпроса, на които трябва да говорим публиката. В връзка с болестта спин. Болестта спин. Така, благодаря, че моля, колега. Така, време е да започваме. Значи... Тишина, моля! Моля, камерите. Операторите са много залисани в това студио. Така, аз забравих да се представя. Аз съм... Професор Фелдман. Емил Бучко. Емил Бучко. Емил Бучко. Аз съм Рик Крос Джуниор, малфака, Йън Мига. Аз съм професор Илиев. Така, време е да започваме с въпросите. Публиката готова ли? Да. Добре. Аплодисменти, айде да опадим. Така, браво, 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 браво. Първи въпрос. Операторката да не си гледа телефона, а да снима. А, така. Така. Знаете ли какъв ден е 1 декември? Ден срещу борба с спина. Тя пак повторя, че оператора е малко зависи. Ден срещу борба с спина. А, някой друг да отговори. Не, не. Това. Ами близко беше до правилния отговор. Само една-две. Да. Световен ден за борба срещу спини. Все пак, браво! Браво! Така, втори въпрос. Знаете ли какво символизира червената панделка? Айде, Сисо! Еми, тя символизира кръвта на заразените. Да, глупости, ти чу ли какво каза? Символизира кръвта на заразените. Все пак, браво! Да. Сега четвърти въпрос. Трети въпрос. Момент само, бе. Чакай, бе. Сега моят партньор. Колега. Колега професор Илиев ще продължи с останалите два въпроса. Аплодисменти! Браво! Браво! Какво знаете за болестта спин? Айде да си се, ти знаеш всичко. Не, той. Ми, малко поговорим в другата част, ако не имам толкова, защото... Тя се изявявам само аз с спин. Да. Ами... Вирус! Не е вирус. Отговори ти тогава. Ти си вирус! Пашмет! Така, браво! Браво, браво! Значи, браво! Верният отговор е синдром на придобитата имунна недостатъчност. Уважаеми зрители. Браво! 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 Как може да се заразите? Не може да се заразим, като не използваме презервативи, като малко по-накратко. Много често партньора си чрез пол път и по кръвен път. Като не сменяме езика, когато се друсаме. Браво! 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 Наркотички, наркотички! Толкова ви обичам всички! Сега се прехвърляме към колегата. Да? Пети въпрос. Да. Да продължим напред с въпросите. Следва пети въпрос. Реклами няма ли? Да. Откъде имате информация за вируса спин? От интернет, от родители, приятели и от Емо и Дейв. Професор Лиев. Това са професори. Да. Браво! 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 Това отговори най-точно. Отговорихте най-точно. Сега, уважаеми зрители,
е време за рекламите, след което ще продължим с нашите въпроси. Да. Тан-дан-дан! Купете си новия проект, да представим. И така може да предпазите дрехата си напълно от всякакви изцапания. Улела! Добър вечер! Отново се обратно към професор Илиев и... Да, време е да продължим. Значи преди рекламите... Другият професор се казва... Професор Фердов. Да, точно. Да. Лил Емил. Лил Емил. Рик Рос Джуниор, мафака. Юн Нига. Да. Така. Продължаваме нататък с шести въпрос. Публиката да не се целува. Публиката! Така! Шести въпрос. Вие се сбиете сега. Шести въпрос. Къде отива публиката? Ама къде отивате? Чувствате ли се застрашени? Чувствате ли? От болестта спина. Да. Да. Ти си ебалник за това. Ползвам презервативи, не сменям партньора с това, че не е. Вътре. Пръскай. Следващия въпрос, със следващите два въпроса ще продължи моят партньор, колега, професор Юлиан Илиев. Вучков. Как може да се предпазите? Как питам? Как мога да се предпазвам? Да се предпазвам. Той каза си! Не чух. Я пак. Като използвам презервативите, панари! Я не обиждай водиш. Друго. Това не е отговор. Като не използвате чужди принцовки или... Добре, ще се цъпим само с мой. Труси се. Добре, осми въпрос. Помогай. Осми въпрос. Към кого бихте се обърнали за помощ? Към теб. Към Емо. Към операторите. И към... Болниците. Към баш човека. Към баш човека. Да, аз съм наред. Аз съм нахален. Радвам се, па. Не бива ти си така. Па яма, че. И аз се спиите. Ей. Ей, бухло. Аре, чети, бе. Ми дай сор, бе. Бърпи, бе. Си ти, бе.